Здравейте и привет от Prima Vista. Днес за канала на Твоето кафе ще направим едно класическо еспресо екстракция, което да послужи кратко видео като туториал за приготвянето на еспресо. Каквото и да правим, за да направим еспресо, има нужда от кафе. Прясно изпечено кафе и свиляно до необходимия размер. Днес ще работим с сива Prima Vista, която е бленд от робуста и арабика с отношение 1:1. Това ни позволява да съчетаем две различни много хубави качества при нашето еспресо. Тежест, плътност, шоколадова и карамелена наситеност на еспресото, а също така мек плодов нюанс на мека киселинност, която просто да създаде усещане за свежест. Стъпка 1. Старателно избърсване. Чиста и суха кошница. Работим с 15 грама кафе. Много важен момент е дистрибуция и тампване на кафето, плоска и полирана повърхност. Избърсваме. Също е много важен момент. Внимателно, но бързо заключваме портафилтъра. И тъй като това е еспресо workshop, по-скоро тип крафт кафе, работим с екстракция съотношение 1:2. Което означава 15 грама кафе до 30 мл двойно еспресо или две единични, както ги виждате. Блендовете с робуста създават много кремообразен дебит, който мога да видите, гъст, наситен, плътен каймак. И ето го нашия страхотен резултат. 1:2 за 30 секунди. При класическото еспресо, което има и робуста в бленда, имаме много силен каймак, който е със страхотна еластичност. Почти неразрушим. Последната и най-важна част е да се насладим на него и да видим дали вкусовите възприятия след всички визуални чекове на кафето съответстват на това, което ще вкусим. Това е едно балансирано еспресо, при което тяло, сладост и аромат се сливат в едно. Тук имаме нотки на карамел, шоколад и много лек послевкус на костилкови плодове. Това е нашата сива Prima Vista. Кажете ни какво кафе пиете вие, какво предпочитате. Чиста арабика, бленд от арабика или бленд от арабика и робуста. Очакваме ви!